Карай. Да. Карай. Давай. Айде. Не. Айде. Тук може да хапнеме. Оп, извинявам се. Може тук да хапнеме, майде. То път съм на добра предавка. Миналия път тук крещях. Ниски клони. Какво стана, бе? Какво злез? Добре ли си? Аз да си ще падна. Няма, друг вариант беше да пресплават. 5 кинта. Добре, Марко. Чакай. Изнася и газа назад, те там отляво, не пред камъка, бе. О, бе, бат. Чакай, че тук и вака си намери 5 лева. Изнася газа назад, напред. Това напред е отият нещата. За мене ми първо караме по плота. Тук ли беше маратонката, Ивак? Да. Да. Тук беше маратонката на Ивака. Здрасти. Здравейте. Здрасти. Oh, half nice and flat. Чулите май, не? Ивак! Иво, ние спряхме! Иво, чао! Тя е хубаво да му предам. Айде, връщам се след малко.
тук е бано. Не искам да минавам. Той Киро каза, че ще да вземе миналия път. Да, ама имало е шут в газа. И аз за малко шут в газа. Но яко. Чук. Нещо май се спрели. Червено вино с нощи бих. А тази маска не я служих ни един път. Не, служих един път в теста. Много яко. Нека колончето се напили. Виж готово откъде мина сега водия. Ево, долу. Тук е много дроп. Те ще идват ли? Днес. Те ще дойдат, ама днес. Как можа да се пуснеш миналия път по това, бе? Като се пусна, да. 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 Аз тръгнах и то... Ето там. Тука не. Там. Там. Да, бе, заобикаля там. Там, бе. Тръгна ли? Той се впускава миналия път. От... И пар вика, снимам те! Тя да ти е малко да. Не е лошо. От ръката ли? Ще ми се лепи устата. Да се пали салфетката. Кой е? Слезнах ли основното? Да. Да. Гледам, че Да. Още малко излизаме на чешмичка, където е. Ама тук е много красиво също ми дойде. Добро. Ама като за първо, бате, сега не мога да... Това е кръщене бойно, бате. И с това колело аз съм супер изненадан как се пускаш. Мома на колелото, бе, хора. Аз съм много ви разбиране, да? Кои хората? Да, вилка не е ли наобратно? Не е наобратно? Не. Така сме направили. Да. Не знам. аз не знам. На пътя. Колелата. Колелото си е колело. На времето не имаше такива кола, пък хората пас се спускали с балканчета. Факт. Пак тръг, падне, стане, тръгва. Мира, са... Това трябва лопта. Не така преспачи, знаеш какъв камък взех са?
Кажи ми! Ох! Бате, не знам. Камера ли да паза, мене си ли да паза. И сега изшибах. Повече няма да слагам там тази камера. Еми, чуда се, клони ли да паза, колелото ли да паза. Мен си ли да паза. Сега изшибах. Ами камерата? Лещата здрава ли? Да, бе. Има ли дъруга? Не, бе. Не, нищо няма. Сега току-що изшибах. Много добро. Пътец снег. Много яко. Найса. То дропер не знам на къде. Надолу ли, нагоре ли? Надолу, само надолу. Тук не ти трябва нагоре. Ще някакви прави част. Дай, бе. Сърдиня, тук си. Да. Габри Пейтън идва ли? Се запечих с педала. А? Запечих с педала. О, аз го пребих, единия го пребих много жестоко на един камък. Не, с педала в ръка. А. Еми за спомен. Да. Но камерата повече там няма кой. Какво няма камера? Камерата там да я държа повече. Що, пак ли? Ами паза се от клоните, чудат се на къде я гледам, нагоре ли, надолу ли. Бе, карай се напред, нали имаш протектор? Ето си те са пак. Колко е пара, аз ще я намерим. Аз съм го това последен. Ами ще я сгазиш ли? Камера, какво? Няма смисъл да се връщам. Колко очила, колко компютри, какво беше? Бидони. Аз снимахам сега си ходя. Аз сега ще направя с 360-то. Само ще намерим леко местенце, фърлиме колелетата и ще условаме на статия и си направим едно готино фототе. 10 часа. Екстрата на време. Ние не сме се знали, има още 3-4 часа. 4 часа, нека 5. Да, бе. Карай де, карай де. А, шакаш ли? Превари.
Too many puppies. Здрасти. Аз предлагам тук. Направим. Какво предлагаш? Фокус. Здравейте. Здравейте. Папи! Е там към колелетата. Stop recording. А? Stop recording. А, тя си е на... Чао. Но ти си да говориш английски. Stop recording. Stop recording.